Как другите отразяват нашите неосъзнати части или как другите се явяват като наши огледала. Всеки човек, който влиза в нашия живот, носи послание за нашето вътрешно състояние. Когато някой ни дразни, възхищава ни или предизвиква силни емоции, той всъщност ни показва нещо за самите нас. И това е огледалния ефект. Това са способността на отношенията да отразяват скритите ни аспекти. И как да разпознаем тези огледални познания? Когато някой предизвиква в нас силна емоция, положителна или отрицателна, това е знак за огледален ефект. И как функционира огледалния принцип? Той функционира чрез няколко функции. Една от тях е проекцията и ние несъзнателно приписваме на другите качества, които имаме в самите себе си, но не признаваме. И това, което виждаме в другите, често е отражение на нашите собствени потиснати или неразвити страни. Друга черта е резонансът. Това означава, че ние привличаме хора, които вибрират на сходни честоти с нас. И ако в нас има болка, вътрешна болка, ние може да привлечеме хора, които да я активират. Ако пък сме в състояние на любов, привличаме любящи хора. И както видяхте, това следващото нещо е активацията. И определени хора включват в нас различни части от нашата личност. Един човек може да ни кара да се чувстваме да сме силни, други може да ни карат да се чувстваме уязвими, а трети пък да ни карат да се чувстваме творчески. И какви са видовете огледални отражения? Има положително или позитивно огледало. Това са хората, на които ние се възхищаваме, които показват качества, които съществуват в нас, но може би ние не сме ги развили достатъчно. И когато ние се възхищаваме на някой, тяхната увереност, креативност или доброта отразяват нашия собствен потенциал. Ето, например, възхищавате се от смелостта на приятел. Това показва, че тази смелост съществува и във вас и иска да бъде развита. Как може да се работи с позитивните огледала? Първо, трябва да признаете качеството в себе си. Когато се възхищавате на някого, може да се запитате как това качество се проявява в мен. Дори да е в зародишна форма, то вече съществува във вас. Развивайте това отразено качество и като го развивате, вие по този начин ще се чувствате добре, защото това е позитивно за вас и укрепва здравословното ви състояние. Можете също това възхищение да го използвате като мотивация и ако се възхищавате на чужда креативност, започнете да развивате и своята собствена. В същото време и вие трябва да благодарите за мотивацията и вдъхновението. Хората, които ни вдъхновяват, всъщност ни показват нашия собствен потенциал. Това е дар, който заслужава признателност. Какво се случва, ако имаме негативно огледало? Защото, както знаете, в нашия дуален свят има позитивно и има и негативно. Хората, които ни дразнят и предизвикват силни негативни реакции, емоции или чувства, често отразяват потиснати в нас самите части, същите такива части или качества, които ние отричаме или осъждаме в себе си. Например, дразните се от егоизма на някого
Това може да означава, че вие потискате собствените си потребности и не си позволявате здрав егоизъм. И как може да се работи с негативните огледала? Приемете това, което се отразява, без осъждане. И първата стъпка е да осъзнаете качеството, което ви дразни, и също така да разберете и че това качество неминуемо го има и във вас. Това не означава, че сте лош човек, а означава, че просто сте човек. И ако искате да се развивате или да разберете защо това качество е във вас, то може да ви е полезно в определена ситуация, защото, например, агресивност или егоизъм също могат да имат нужда да бъдат в нас. Ние сме свикнали да ги определяме като негативни, но те могат да ни предпазват, когато има някаква опасност за самите нас. И когато си разрешиме да интегрираме тези качества, които ги определяме като негативни, може да, например, егоизма може да го превърнем в здравословни граници, а пък агресивността да бъде отстояване на собствените си позиции, когато смятаме, че това, което сме решили, е правилно. Следващото огледало, което може да съществува, това е компенсаторно огледало. И тогава ние привличаме хора, които имат качества, които ни липсват. И ако успеем да ги интегрираме тези качества, ние се чувстваме цели. Но тук тези качества могат да създадат зависимост, ако разчитаме на другите да ни допълват. Например, ако привличате партньори или привличаме партньори, които са много организирани, защото пък ние самите не сме такива, това може да ви насочи, че вие трябва да развиете собствената си организираност, а не да разчитате на партньора да организира нещата около вас. Нещо друго, което е важно за огледалата и другите, които реагират, ако се повтарят едни и същи случки, ситуации, срещи с един и същи тип хора, това значи, че ние имаме урок, който трябва да научиме и все още не сме научили. Добре е ние да търсиме активно тези огледала, особено някои, които определяме като негативни, защото нещо, което определяме като негативно, то ни дава много голяма възможност за учене и за развиване. Как можем да се справиме? Можем да се опитаме да прекратяваме проектирането, като се осъзнаваме, като виждаме в другите собствените си качества, като спреме да ги обвиняваме и се фокусираме върху вътрешната работа. Също така и чрез поемане на отговорност, като започнем да работиме с качествата, които другите хора активират в нас, вместо да се опитваме да променяме хората, които са активатори. Също можем да развиваме самосъзнание, колкото по-добре познаваме себе си, толкова по-малко ние ще имаме нужда от външни огледала, за да разберем кои сме ние. И така огледалата, които представляват другите хора, които срещаме в нас, може да ни дават възможност и
възможност за растеж, за самопознание и когато разберем, че другите хора са отражение на нашите вътрешни състояния, ние да не ги обвиняваме, а започваме да използваме всичко това като за наше лечение, за наше развитие. И така, в заключение, както и в началото казах, че всеки човек идва с нещо да ни научи за нас самите и ние трябва да сме готови да погледнем в огледалото и да приемеме това, което виждаме с благодарност. Желая ви щастие!